Аз имам вече 9 випуска в академията, с Тодор сигурно 6-7 заедно. Вие сте ми най-близки до сърцето. Особено по случая, че вие влезахте в академията в едни много интересни, както така политолозите казват, исторически събития. Приехме ви по време на комунизма, като комунизъм, глупости, и така да се каже, завършихте, преживяхте зората на демокрацията и завършихте, така да се каже, вече в една друга обществена система. Признанието ми е в това, че понеже аз съм социално животно, много се вълнувах от нещата, които ставаха тогава в нашето общество. Не по-малко от Тодор, който депутат стана и разнасяше предизборни. Дайте живота си, кича. Не ми беше много акълът за вас. Интересно нещо е. Така сигурно и с взаимоотношенията между родители и деца нещо подобно се случва. Понякога си луд по някакви деца, амбиции, как ще пораснат, как ще завършат, ще станат големи хора, а то нищо не става, а друг път така. Изпълняваш си своя бащински дълг, разбира се, но не храниш онези естествени за всеки учител амбиции от тях да направиш първи, утре да стане. Но вие станахте първи и искам да пия за вашето здраве. Уважаеми учители, мисля, че ще кажа нещо, което важи за всеки един от нас. Няма нищо по-силно и нищо по-истинско от това двама души толкова майсторски и толкова истински, откровено, пълноценно и професионално да вдъхновяват в продължение на много години такива като нас, които се лутат и се опитват да се оправят с нещата. Искам да пия за тях, да са винаги така вдъхновяващи и за други, които ще дойдат след нас, да са живи и здрави. Така да каза много хубави думи за учителите. И аз нямам какво да добавям, освен своя свещен ужас към това нещо, спрямо тях. Дълго време съм се питал какво прави това нещо, което прави професор Азарян, Тодор Колев, неговия екип, изключителни учители. Защото аз не си спомням много точно какво учим. Спомням си откази, спомням си как ни съсипваха и така нататък. Но много точно не си спомням какъв беше принципът. И скоро си дадох сметка, че всъщност тези хора успяха да видят уникалното всеки един и да го поръжат, да го развият това нещо. Което те не искаха да правим нещата като тях, а така те имат една стратегия да видят ценното в тебе и да ти дадат кораж така да тръгнеш с това нещо нататък. Ние всички заедно успяхме да мотивираме тип толерантност към лудостта на другия и това запази някакви чисти отношения и всички хора, които седят на тази маса, това, което го правят много честно. И аз искам да пия за това всъщност, за този тип толерантност и за този тип честност. За това искам да пия. Благодаря на всички.
Камен ще му убие. Той ще ме довърши. Вие не чухте ли какво каза той? Най-смешен бил този. И не може да се сети кой. И детайл, който бил плешив. С 3 години съм го преподавал. Камене, погледни мене. Ако става въпрос за плешиви, аз съм плешив, а не той. Много обичам. Та, страшно беше. Мавро. Импровизирам. Това е като тайната на тази бира. Ще мине времето, в което с тебе, колко си познаваме. Ще мине времето на ковира. Дай рима малко. Защо вярно? Кой може да го произнесе нещата? Камен! Ивайло! Кой? Верно. Момчиле, не се смей, снимай! Момчиле, каква е тази камера? Не знам. Вие ме провалихте. Според директора, представете си много хубаво пеене. Има бели маратонки и стъркани джинси, ще те чака мила, Старозагорската гара. Има бели маратонки и стъркани джинси, ще те чака мила, Старозагорската гара. Обичам те, мила, с бели маратонки и стъркани джинси. Обичам те, мила, с бели маратонки и стъркани джинси. Лагай в късен час, и за тебе пея. Това ще бъдат раздадени дипломите, като художествените ръководители да кажат по няколко думи. Това, което се случи, това не сме го предполагали. Не, това беше страшно. Отиди ми обуваме Небраска, Ай, заистината, бе. Не, това моля ви се, аз съм за това, че трябва да се направи. По-лесно е да не направим, а наистина. Нещо? Представете ли Стефан да работи с сигнално шоу? Кой е Стефан, бе? Сигнално жълто. Кой е Стефан? Кой е Стефан?
ви изведете, ние да не сме жертви на скрита камера. Извинявайте. Не можеш, трудно е, да? Така много ми е приятно, страшно ми е приятно. Толкова ми е приятно, че се бях представила като на изпит. Бях червена и се потях. Сега се успокоих и ми е наред всичко. Аз мисля, че ще мине много по-бързо. Интересно. Дори и